този процес аз вече реших, в тези две седмици аз реших, че връщайки се на работа във фирмата, аз ще влезна при моя шеф на отдел и ще му дам моята молба за напускане. Здравейте, добре дошли в Креативен живот. Аз съм Христо и това е подкастът на хората, които повече действат, по-малко говорят, и хората, които създават нещата така, както ги искат и ги правят и ги струват. Този епизод е малко по-различен, може би вече сте видели, като разликата е в това, че гостът днес не беше тук при мен в студиото, а ми записахме онлайн с него, т.е. с нея. Надявам се това да не ви откаже да слушате и гледате, мисля, че достатъчно качествено се вижда всичко и се чува. Дайте ми фидбек, какво мислите за този формат, дали като аудитория бихте искали и в бъдеще да видите подобна изява, подобен начин на записване. Гостът ми днес се казва Десислава Десева. Тя е консултант на свободна практика и помага на хората и бизнесите да бъдат по-ефективни и продуктивни в работата си и съществуването си. Какво точно значи това? Ще разберете, ако слушате, да си обяснява, но за да добиете представа малко повече, Десислава е завършила образованието си в Германия, в Лайпциг, където е учила медии и комуникации и е правила доста други курсове, като и гледам LinkedIn-а. Също е била в Италия за кратко, работила е в Германия, прекарала е дълго време там, вече е в България, където също има опит като специалист по маркетинг и комуникации в различни големи бизнеси, като например EVN България, където напуска преди няколко години, вече около 10, и става специалист на свободна практика. С Деси говорихме как тя си намира клиенти, как е започнала, защо операта е повлияла и има голяма роля в нейния живот и всъщност какво значи думата опера, аз не знаех, но ще разберете ако слушате. Говорихме за доста неща, сравнихме, разбира се, живота в България и Германия малко, защото винаги е интересно, когато някой е живял дълго време в така желаната от всички Западна Европа. И така нататък, да се сподели своя опит и мисля, че целта ни беше да направим един стойностен подкаст за хората, които искат да практикуват свободна професия на свободна практика. Много е интересно това, което прави Деси, защото тя си работи за себе си и разказа как и се е случило, как го прави, защо го прави. Толкова много хора искаме всъщност да работим за себе си, да не зависим от работодател. Надявам се да ви хареса този епизод. Всъщност забрах да кажа, че ние го записахме онлайн, защото Деси е в Пловдив, където живее и практикува. И това също е много интересно, защото пък, нали, бизнесът и фриленса в България не се случва само в София. Така че за вас и хората, които сте от Пловдив и не само в други градове в България, ще е много интересно как работи местния пазар, защото говорим за не само някакви онлайн клиенти, които са през Upwork в Канада и ти плащат, нали, канадски долари, ами говорим за хора, с които ти се свързваш и създаваш стойност заедно с тях. Окей, оставам ви да слушате, за да не става твърде дълго. При да го направите, знаете, може да ме подкрепите в Patreon, навсякъде, YouTube, бла-бла-бла, скоро ще има и нови начини за подкрепа, I guess. Все тази хора, надявам се, съдържанието, което създаваме тук, да е стойностно и да ви допада. Благодаря ви, че отделяте от времето си, вниманието си и слушате. Благодаря, приятно слушане. Бай! Добре, Деси, здрасти официално, добре дошла в подкаста. Здравей, Христо, благодаря за поканата да бъда част от тези епизоди. Надявам се, аз мислих, че няма да се вълнувам, но се вълнувам, защото съм свикнал на много по-различен начин да се случват нещата и сега с това онлайн, нали, се притеснявам, нещата не са под мой контрол, на някаква платформа са тук, където записва. Въпреки, че съм е ползвал за клиентски подкаст тази платформа и знам, че работи, пак малко се притеснявам. Да видим какво ще стане. Сега от интрото, което съм записал, на зрителите им е станало ясно и интересно. Що за консултант си ти? Би ли разказала малко повече за това какво значи, че консултираш човека или бизнеса да бъдат по-ефективни? И после ще преминем и към другите теми, които сме предвидели днес.
Да, разбира се. Дали на слушателите им е станало от интрото интересно, това нали, ще го разберем в последствие, надяваме се. Първо, че аз искам да благодаря на всички, които ще слушат този подкаст, защото аз за първи път участвам като гост в подкаст. Як? Имам един единствен епизод, нали, аз така ги наричам, не знам колко е коректно, и съм правила на един епизод, но нямам подкаст, защото аз виждам, че основно твоите гости, те са много опитни в медийни изяви, в подкастове. Така че, нали, това е още една новост в днешния ни запис. Конкретно за това, какво аз правя, всъщност моя опит стартира в сферата на комуникациите, като служител немалко години, след което аз реших да премина на свободна практика, което също, нали, темата фриланс и свободност можем малко по-късно да обсъдим. Абсолютно, е абсолютно. Да. Тоест, две думи, преминах в посоката да търся аз сама моите клиенти. Ето така да го кажем. Така. Мисля, че това е основната разлика, нали, ако човек е на трудов договор или сам действа. Като комуникация, чисто комуникационно, след това преминах в едни по-дълбоки води, които са в сферата на продажбите. Mm-hmm. Като цялостния микс ме оформи като, не бих казала специалист, все още има време за това, но един човек с опит в целият процес, който е необходим за достигане до някакъв резултат. Всеки човек или всеки бизнес, да, аз ги разделям на две отделни звена, защото B2B е едно, B2C е друго, крайен клиент е друго. Има особености, в които аз навлезнах през последните 7 години и смятам да продължа. Да. Но в какво се състои работата на твоето консултиране? Исках да разбера аз. Едната посока е в това как човек може да се адаптира в реалността в България, визирайки здравната ни система и визирайки пенсионната ни система. И в други епизоди с твои гости е ставало въпрос за това как човек е добре да мисли за бъдещето, да заделя средства, да инвестира. Да. Първата моя задача е да дам тази насока в съзнанието на човека, че има смисъл да има такъв елемент на спестовност, нали, така да го кажем. Вече какъв начин той ще избере, аз мога да предложа различни варианти. Следващата посока е в основни фактори, като нашето здраве, като това дали разполагаме с достатъчно средства, ако ни се случат извънредни ситуации в ежедневието ни и ние нямаме финансовата възможност да се справим с тях. Дали ще са инциденти, дали ще са болести, дали ще бъдат по-дълги престой в болница. Тези неща могат да бъдат отнесени както към физическо лице, така към юридическо лице. Паралелно с това, в сферата на продажбите, често имам клиенти, които просто искат да разберат или да научат и да бъдат обучени в това как срещайки един човек, тъй като тук отварям скоба, в България продажбите са все още офлайн, да могат да стигнат до някаква сделка с него, да има резултат. Други стъпки са процеси. Нали, аз съм изключителен привърженик на процесите, т.е. как да изградим един процес на работа, дори като индивид, нали, не като структура, дори като фриланс. Нали. Какви стъпки
да следваме, за да можем да сме максимално ефективни в нашия работен ден. Това са основните посоки, в които аз работя с моите клиенти. Аз така като те слушам, си напълно един завършен бизнес коуч, така модерно да се каже. Ти възприемаш ли се като такъв? Аз съм, колкото, нали, съм, да, съвременен човек и модерен, аз съм и много традиционалистка. Така че по-скоро модерното ще го оставя на тези поколения, които борават с тези термини много по-добре от мен. Добре, добре. Да, защото коуч, нали, това... знаеш ли, когато започнах да уча в Германия медии, комуникации и връзки с обществеността, това беше 2003 година, тогава моите дядовци, моите родители, те не можеха да разберат какво е това. Така че сега се опитвам да съм си научила урока и да използвам термини, които да са разбираеми от хората. Нали, да не сме сложени. Да, make a sense, както се казва от хората. Въпреки, че аз мисля, имаме ни такива наблюдения, че тази дума коуч, макар и много хора да, включително и аз, да бягаха от нея и да не я харесват, все пак почнаха да приемат и да разбират, че тя съществува в бизнес речника или в, като цяло в живота ни и като професия дори. Но интересно е, защото ти казваш, консултираш дори фриленсери как да правят продажби, да имат клиенти, бизнеси как да се грижат за служителите си, как човек да спестява и така нататък, но ти имаш опит и в НПО сектора и така нататък, и имаш опит, както се казва, в работата за други хора. И като си говорихме с теб предварително, нали, ми сподели за твоя транзишън от служител към специалист на свободна практика. Би ли споделила сега как ти осъзна, че искаш да направиш такъв транзишън и как го направи всъщност? Какъв беше за теб този процес? В този подкаст обичаме да разнищваме тая тема. Значи, директно ще кажа, че това решение беше емоционално. Така ли? Аз бях останал с друго впечатление. Решението само по себе си, защото то се състоя, то не беше процес, нали? Да. Състоя се в това, че след една нова година, началото на, нали, почвайки годината, аз се наложи да остана вкъщи по-дълго време, бях с грип. И в този процес аз вече реших, в тези две седмици аз реших, че връщайки се на работа във фирмата, аз ще влезна при моя шеф на отдел и ще му дам моята молба за напускане. Би ли казала каква беше фирмата, или ако не искаш да кажеш каква или коя, каква беше твоята позиция тогава? О, разбира се, аз изключително много уважавам и препоръчвам фирмата, една от големите в Югоизточна България, това е EVN България. Доставчика на електроенергия. Точно така. Страхотен работодател с много-много предимства. Аз стартирах там много млада, работих в чудесен екип. Тъй като в един момент аз това си го спомням, нали, просто казах на моя шеф, че на мен басейна ми стана плитък. Просто нямаше къде да плувам повече. Бях започнала, това го чух също и от един друг твой гост, когато приключа работа и се прибера да работя в сферата на комуникации за изкуството, нали, прибирайки се 5:30 от работа, почвах да правя спонсорски пакети за Държавна опера Пловдив. Да. И в един момент аз реших, че сега
аз ще продължа в съвсем друга сфера и от енергетиката преминах в операта. Тоест, те бяха едни от моите първи клиенти, за това аз да бъда техен комуникационен консултант. Тъй като нека да кажем на зрителите, ние сега с теб направихме връзка, нали, ти коментира един епизод и ми писа, нали, но въобще беше разбрала, че преди там 7-8 години бяхме работили по един проект, който ти представяше операта. Пък аз представях друга компания, нали? И работихме заедно. Всъщност ти тогава не си била служител на операта, както аз си мислих, а те са били твои клиенти. Точно така, да. Ние имахме специални договорни отношения, доколкото позволява това като държавна структура. Да. И всъщност ние с теб, нали, си говорихме евентуално, ако наречем този епизод, как операта помага на един консултант да разбира по-добре хората. Нали, ти ще прецениш дали ще го вземеш това като заглавие, но аз имах предвид, първо, че много метафорично, нали, ще чуваме по време на разговора много неща свързани с артистите, с сцената, с маските в нашия живот. А освен това, опера идва от латински и означава работа. Това не го знаех, между другото. Много интересен факт. Така че работата ни помага да познаваме хората, защото аз вярвам, че 97-8% от това какво е човек е работата. Другото може би е късмет, талант, нали, такива разни други неща. Зодия също. Чакай, че отидем в зодията, стана страшно. Нека да оставим това за малко по-натам, но... Разкажи, какво имаш предвид под това 97% от човек е работата? Имаш предвид работата, която върши, или усилията, които полага в смисъл на труда си? По-скоро, да, второто. Аз не се изказах напълно пълно и коректно. Да. Точно от резултатите. Ако човек иска да постигне някакви резултати за себе си или за хората, за които работи. Между другото, отварям скоба, ние винаги работим за някого или с някого. Нали? Да. Няма начин, дори сещам се за мой познат, който се занимава с керамика. Там също, нали, да, можеш да работиш на гранчарското колело, но отново трябват клиенти и така нататък. Тоест, във връзка с резултатите са работата. Ние трябва да го работим това нещо. Независимо колко е артистична работата, нали, тук, връщайки се на този преход енергетика и изкуство. Да. Или не. Добре, да видим малко по-детално. Хората обичат конкретика. Ти напускаш... твоят фултайм джоб, който си комуникационен специалист в EVN, там, и се почваш фриленс практика, която първият ти клиент е операта. Как ти ли апрочна операта, те ли те апрочнаха, как станаха нещата, и след това паралелно развили и други клиенти, докато имаше операта, или стоя някакво време на нея, и всъщност намери ли си клиент преди да напуснеш, или напусне и после си намери клиент? Аз за това казах, че решението беше емоционално, но както така обучители са ми казвали, хората сме емоционални същества, които да, трябва да взимаме рационални решения. Много трудно. Да. Тогава аз си признавам, нали, това беше преди години, просто решението беше емоционално. Аз много, много се радвам, че го взех тогава това решение. Нали, днес съжалявам, да. Това е една друга тема, за какво, нали, съжаляваме в миналото и не. Как започнах да работя там? Всички мои колеги и познати бяха много изненадани, нали, от това преминаване. Аз живея в Пловдив.
Откакто съм се завърнала от Германия, винаги съм живяла тук и всъщност Пловдив е един не особено голям град, реално погледнато. Ако човек желае, може да изгради доста бързо мрежа, което не е лесно, но нали, с контакти. Тоест аз се запознах с менеджмента на операта, част от тях са в момента все още менеджмент на операта и стигнахме до извод, те са хора с много съвременно мислене, че те имат нужда от конкретни услуги, които пък аз умея и обичам да правя. Mm-hmm. Паралелно с това, всъщност аз реших да се занимавам с културен менеджмент или така наречената импресарска дейност. Mm-hmm. Въобще всичко, което съм вършила до момента включително в България, в Пловдив, е нишово. То е в сферата на услугите, които не са напълно познати, които дори не съществуват. Нали? Примерно импресарската дейност за български артисти, което беше един изключително интересен опит за мен. Така че паралелно не съм смесвала темите между другото. Значи, когато бях в сферата на културата, си бях там. Нали? Така. Не съм смесвала култура с бизнес клиенти. Макар че аз бях звеното между културата и бизнеса. Може ли да дадеш пример за тази импресарска дейност, която казваш, че в България много-много не съществува и аз си мисля, че много-много не съществува, ама нямам преки наблюдения. Да. Импресарската дейност е всъщност менажирането на артисти, но тъй като за мен много голяма добавена стойност имат артистите, или аз поне си избрах класическата музика, реших да менажирам артисти от сферата на класическата музика. Нали? Mm-hmm. Цигулари, диригенти, оперни певци, за да могат те също да имат повече ангажименти, така да го кажем. Нали? Изключително отворена работа, може да се практикува и в България и с чужбина да се работи. Така че през това преминах, за да науча определени уроци. Да. И всъщност някакво време ти си имала само операта като клиент и после си решила, не само операта, но се занимавала с култура и после си решила да излезеш от културата и си навлязла и в други сфери. Така ли, правилно ли разбирам? Точно така, да. Поради различни причини, конюнктурни, може би така да обобщим. Всъщност да, аз излезнах от операта и продължих да не съм на фиксиран трудов договор, а да търся основно фирми и компании, които да разпознават нуждата от комуникационен консултант. Нали, тогава си говорим преди 6 години, тук темата коуч и така нататък, никой не говори за това. Нали? Комуникационен консултант. Да, тя може би горе-долу толкова време тази дума навлиза на пазара, но да, преди 6-7 години коуч беше малко, пък съвсем несериозно се гледаше и на думата. Но комуникационен консултант... и ти намери, тръгна да търсиш бизнеси, които имат нужда от такъв консултант, за да бъдеш техен комуникационен консултант като фриленсър. Как подходи при търсенето на клиенти, продажби? Ти кажа, че с продажби се занимаваш. Там са много B2B нещата от мое наблюдение. То е само B2B, ти търсиш бизнес. Но при B2B-то маркетинга трудно работи, работят продажбите. Какви са твоите наблюдения? Как задейства нещата? Да, аз имах един период, в който изцяло работих B2B и търсих фирми, които да бъда комуникационен консултант, нали, не агенция, не all-in, нали, човека, който да изгради една комуникационна стратегия на тези фирми. Основно чрез контакти, които имам. Не съм търсила нищо
онлайн, аз тогава нямах и сайта ми, нямах толкова активен и LinkedIn, т.е. Няколко контакта е все пак да не забравяме, че когато човек, сигурно и при теб е така, е самостоятелна бойна единица, обема да. От работа, който може да поеме ограничен. Нали? Т.е. аз примерно да. Съм имала, да кажем, две фирми за период от една година, за които аз съм правила дадени услуги. Но установих и след това, нали, с времето, че всъщност на мен ми доставя по-голямо удоволствие, постигам по-големи резултати, както за насрещната страна, така и за мен, когато работя с физически лица. Не само, нали, говорим за здравните защити, за рискови защити, осигуряване, пенсионни фондове, спестявания, нали, за физически лица. Дори и сега отскоро отново се занимавам частично с имиджа на един човек. Т.е. ти си PR, PR на един човек и се грижи за неговия имидж и комуникация. Да, това съм го правила няколко пъти, включително и за политически личности в Пловдив, включително за хора в сферата на изкуството и сега за човек от бизнеса, така да се каже. Да, това на мен ми допада, защото аз в никакъв случай не съм маркетингов специалист. Нали? Не съм една от причините, между другото, Христо, поради които аз спрях за 3 години и повече изобщо да се занимавам с класически комуникации, с социалните мрежи. Така. Защото моите клиенти, тези фирмите, нали, които говорим, те искаха Facebook, Instagram. Абсолютно, да. Нормално, нали, това е нещо, което, доколкото знам, нали, ти правиш. Има хора, които са много силни в това и това е работата им. Аз това отказвам да го правя. Аз нямам профил във Facebook. Нали, за мен друг вид е изграждането на репутацията на един човек. Дай да навлезем тук в такъв случай малко повече, защото първо кажи какво значи комуникационен специалист за бизнес и за физическо лице и как ти се грижила тогава за това нещо, включвайки и изключвайки социалните мрежи, тъй като съм убеден, че хората, които слушат, им е интересно, пък и на мен, за да разбера повече. Разбира се, всъщност това аз пропуснах да го кажа още в самото начало, когато ме попита как аз помагам на хората, нали, какъв тип консултант съм. Много е важно първо да се определят какви са потребностите на човека или на бизнеса. Дали това е както в къщи, нали? Дали на теб тази вечер ти си решил, че имаш потребност да ядеш въглехидрати и ще си сготвиш една паста, или имаш потребност, нали, от морски храни и така. Тоест, първо аз анализирам това. Бизнеса има едни потребности, всеки бизнес има отделни потребности. Едно е да работиш с културна организация, друго е да работиш с районна администрация и община. Трето е да работиш с бизнес от 10 човека или от 110 човека. Също така реалистично аз да преценя, нали, това чувам, че го коментираш и с други гости, аз мога ли да кажа да или мога или не трябва да откажа, нали, за да мога да се справя с клиента, с потребностите му. И тъй като аз никога не съм градила екип, т.е. агенция класическа, нали, PR или маркетингова агенция, основно се фокусирам, но и много интересно, че така ме търсят клиенти към физическо лице. Нали, физическото лице има едни потребности, а бизнеса има съвсем други. Да. Бизнесът е и в сейлс, нали? Там имаме основно целите са сейлс. А при физическото лице в такъв случай, ако при бизнеса е сейлс основно при един...
индивидуален клиент, какви са нещата, които най-често работиш, работите, целите, които си поставяте? Ако, значи основното е, ако трябва да обобща така на база на примерите, с които съм работила и в момента работя, това са хора, които искат да се позиционират по-добре в обществото, както офлайн, нали, защото ако това е политическа фигура, нали, тя се представя и хората в района или в общината трябва да я познават и да я възприемат по конкретен начин, нали? Т.е. да насочим енергията към възприятие, което също включва Facebook профил, нали? Разбира се. Но там нямаме платени реклами, защото, нали, Facebook, знаеш по-добре от мен как са нещата с политиката и с личностите. Или да кажем, друга личност иска да си се концентрира върху своето творчество, например, и не иска изобщо да отваря Instagram, Facebook, нали, то е над нещата, нали, смисъл, не иска да се занимава, да слага някакви постове там, да пише текстове, нали, т.е. някой друг да ги прави тези неща вместо него или нея. Окей, personal branding, PR, тези неща. Това е интересно. Интересно е и как при бизнесите си го правила без... или просто си решила да не влизаш в социалните мрежи толкова навътре и затова си решила, че бизнесите не са точно твоето нещо. Така да разбирам. Всъщност, в повечето случаи, нали, не знам, тук малко отиваме в едни регионални направления, но това може да е интересно за някои слушатели. Разбира се. Защото ти имаш от цялата страна слушатели. Моля те. Цяла България не слуша в момента. Не знам. Да, така е. Дружина да има. Има. Да. В Пловдив и област Пловдив обикновено хората имат назначен, т.е. хората, бизнесите имат назначен някакъв вътрешен човек, който прави или HR и маркетинг. Сега вече почнаха да ги делят, нали, има маркетинг човек. Да. Т.е. аз мога да го съпортна, нали, мога да го подкрепя, да му помогна, да изградим. Т.е. примерно обикновено този човек има достъпите до социалните мрежи. Вече ако нещата станат много сериозни и, нали, бизнеса възприеме сериозността на това да бъде, нали, онлайн презентиран, има хора като теб, като, нали, също съответно фотографи, т.е. аз свързвам. Свързвам като студентка, ми казваха Desi Connecting People, нали, от Nokia. Като Nokia ли? Така че и до ден днешен това е валидно от голяма степен. Тоест, това е една твоя супер сила, така да се каже. По принцип си човек, който свързва другите хора и комуникира, обичаш да комуникираш доста и така. Обичам да комуникирам целево. Е така напразно, но да, свързвам хората. По някакъв начин, не знам точно как се получава, ги свързвам за добро или за лошо. Ама знаеш ли, това е много готино, поне не знам теб, радва ли те това, харесва ли ти нещо, което искаш да правиш ли? Т.е. да свързваш хора, те да си колаборират рано? Зависи. Много зависи. Нали, вече ако решенията преди години са били изцяло емоционални, сега са много-много рационални, защото и сферата, в която работя, все пак това са финансови решения, нали, хората взимат. Това е рационална сфера. Така че преценявам. Преценявам според ситуацията, кой с кого, дали... Нали, важното е всички страни да имат желание, нищо да не е на сила. Така си мисля. Да, сега тук малко тя е тънка материя, но понеже говорихме, нали, за намиране на клиенти, примерно аз е един от първите ми клиенти, защо напуснах работа, просто си правих някакви клипчета за кеф, разбирах от маркетинг, работих по това време маркетинг, което е много обширно понятие, но
Дойдоха някакви хора и казаха, направи го и за нас, ще ти платим. И аз съм такъв, аха, окей, значи аз мога да си го правя за вас и за други хора и да се махна тук от тази гадна работа и да си, не гадна, от този офис и да си го правя това. И така, ти казваш, също по някакъв начин се осъзнава, че басейна ти е плитък, искаш да плуваш по-дълбоко и си създава минуал някакви познанства и си е прочнала хората. А в България има една лоша конюнктура около това да създаваш connections. Наричат го връзкарство. С много, аз го помня от малък. Мани го, той е голям връзкар. И това ми остана в главата, нали, че еди си, кой е връзкар. И ставам на към 19-20 години и един приятел ми дава една книга, която се казва The Definal Decade. Defining Decade се казва на една психоложка. Гледах и TED Talk-а и Defining Decade вътре пише, че периода между 20 до 30 години е много важен за развитието на един човек. Аз тъкмо го приключих в този период. И вътре в този период се изграждаш много познанства и те ги нарича weak ties. Нали? Някой колега, с който се работи от 2 месеца, примерно. Жената от кварталния магазин, която виждаш всеки ден. Едно гадже, дете си имал. Професора от университета, с който всъщност си му направил добро впечатление. Всички тия weak ties, после обаче, могат да са ти от полза, но не от полза, че ти ще се възползваш тия хора. Но ти ги познаваш, изградил си смислена връзка с тях някаква, имате общ интерес, имате добирна точка и в един момент всъщност нещо се случва, нали? Те ти стават клиенти или ги препоръчваш на някой, или ти стават служители, или ти им ставаш служител, почваш да работиш за професор от университета или каквото и да е. Аз тук много си зададах въпрос, на който си отговорих, но какво е твоето виждане по темата? При теб така ли се случват нещата? Колко важно мислиш, че е за един фриленсър и не само? И мислиш ли, че има някаква негативна конотация около тази дума в България? Много интересно. Аз скоро не бях чувала това връзкарство. Ма аз съм от село, сигурно за това. Не, знам как, нали, или имам човека, ама тук вече сме в друга, т.е. това е друго, нали, примерно ако имаш човек в НАП, да кажем, защото ти трябва някаква услуга, нали, е друго. Но когато говорим за взаимодействия, някъде по въпросите, които ми беше изпратил, нали, сравнението чужбина, България, така нататък, аз не обичам да ги сравнявам нещата, но реално погледнато в целия свят, контактите и връзките, които човек изгражда по време на своето обучение, по време на университета, това са местата, където хората, примерно, там се запознават и създават семейство след това. Дали след това имаш тези взаимодействия, те ти стават пациенти, ако, примерно, си заболекар. Нали, преди години хората нямало е фейсбук профили, нали, на заболекарски кабинети, хората как са намирали, нали, или по спешност. Абсолютно. Или познати. Тоест, аз си мисля, че ако крайният резултат от едно взаимодействие е положителен, няма нищо лошо това да се случва, защото иначе ние няма как да вървим напред. Дори, примерно, познат, който е открил пекарна. Да. Да, и тази пекарна е хубава, защото тук се сещам, да кажем, в моята сфера, да, аз работя в сферата на финансовото живото застраховане с една конкретна компания, която аз съм си избрала доброволно. Имам клиенти, които казват, еми даде, ама тъща ми, тя работи към еди коя си друга хикс компания, нали? И не мога сега, тя ми е тъща и аз да. И аз казвам, добре, ето в тези отношения, обаче, когато става въпрос за здраве, за живот, за пари, които ние заделяме 20 години и повече, точно тези отношения е добре малко да бъдат верифицирани. Дали тъщата наистина е най-добрият вариант, дали не е добре да вида, нали, и някой друг. Да. Но иначе се обиди тъщата. Аз не виждам нищо лошо и мисля, че наистина в целия свят така функционира. Наскоро един мой клиент се върна от Америка и беше много
впечатлен. Аз не знам ти дали си ходил в Америка. Не съм, но много искам да отида там. Аз не съм също. Не мога да кажа, че нали, съм привърженик на някаква култура изключително максимално. Но той това ми каза, че там хората, примерно когато се събират, те си дават препоръки един на друг, помагат си, нали, когато се запознаят с... Защото реално с контакти мисля, че се случват нещата. Да, да, да. Аз имам едно мнение, че специално за този негативен майндсет, който може би вилнее сред малките мозъци и няма нужда да го обсъждаме, е останал малко от соца тук в България, защото тогава винаги е имал тази шуробаджанащина, той е моя и това моя човек си останал от тогава и това е моето виждане. Но anyway, сега примерно има такива нетворкинг събития. Ти как правиш, доколкото разбирам, нали, нетворкинга е важен за теб, за фриленсера, за специалиста на свободна практика. Ти как правиш нетворкинг? Ходиш ли на специални събития? В Пловдив има ли? Онлайн присъстваш ли? Това е интересен въпрос, защото скоро не се бях замисляла. Първо, COVID, нали, ни постави в едни по-други... Аз за това питам до някъде. Събития... Обичам да хода на концерти, даже днес ще ходя на театър по-късно, с приятели, но по-скоро няма толкова активни, може да бъде повече, така да се каже. Нали? Може да има повече нетворкинг събития в Пловдив, знам, че в София има, даже им пиша периодично да направят нещо и в Пловдив, така че рядко посещавам. Основно, ако, нали, говорим за достигане до нови клиенти, достигане до нови хора, това се случва... Вече имам няколко случая, в които се свързват с мен през моя интернет сайт. Това е факт в последната една година. Аз имам сайт от 6 години. Значи, това е... Нещо промени ли по този сайт последната година? Не. Контент, нещо? Нищо, не съм блога, не съм го актуализирала. Просто има на един момент също, не знам как е в другите градове извън Пловдив, идват хора, които са или от други градове, или от други държави, и той, за да намери дадена услуга, гугълва. Да. Не познава. И твой сайт излиза. Да. Не познава хора. Нали, така. Така че това е единия канал и другото е чрез препоръки. Защото може би плюса на по-малкия град е, аз ти казах, че тук нещата бързо се разчуват. Въпреки, че сме половин милион, нали, с всички околни квартали, да, и така нататък. Всъщност, оказва се, че центъра и въобще хората, които сме с еднакво мислене, горе-долу сме една среда. Да, да. Те са малко хората всъщност. Like-minded, така, people. Те и в София са малко, и в България като цяло. Това е интересно. И другото, че ето аз следя разни хора, фриленсери, коучове, не коучове, ама да, които помагат на други фриленсери или собственици на агенции, нали, да си развиват бизнеса. И един много чест съвет е за нови клиенти, ако искаш, е, че всъщност старите ти клиенти са много по-добър ресурс за нови клиенти. Нали. Свържи се с някой стар клиент и си поговори с него, той може пак да ти бъде клиент. И аз съм го правил. Писал съм на стари клиенти, с които сме свършили нещо и сме прекратили работа и сме задействали нещо на ново. Всъщност те си мислили за мен, трябва е само да им се появя пак, за да им реша някакъв проблем. Ти имаш ли такъв подход, правила ли си? Аз преди да ти отговоря, просто да не си забравя моя въпрос, да, в този контекст. Как ти правиш точно поддръжката на контактите? Защото ти каза сега, нали, си приключил една декада, отиваш в друга и след време установяваш, че имаш контакти, на които не си обръщал внимание много време.
И примерно това си задавам въпроса и, това е интересно. И да, хора, които каниш за в бъдеще, как се поддържа мрежата? Защото реално стари клиенти, ето, примерно да кажем, аз имам клиенти, да, ние имаме един процес на работа, също правя си периодични срещи с клиентите, звъня им онлайн и така. Трябва да има поддръжка. Това е с приятелите така. Ами, това е много добър въпрос. Не мисля, че съм се замислял за него преди, по-скоро последната година, последните две, да кажем, съм мислил по въпроса. И социалните мрежи са нещо страхотно. Аз винаги съм бил активен в социалните мрежи, откакто те съществуват и имам социални мрежи. Направили си профил, аз съм активен. Не винаги това ми гарантира, че ще имам голям кръг от хора последователи, но да кажем, че са се заформили някакви. Това е нещо, което ми е помогнало, ако се сетя за някой така стар контакт, защото аз не мисля, то се случва някакси естествено това нещо. Ти си функционираш, правиш някакви неща, срещаш се с хора, някой от тях преустановяваш, приключваш контакт, с някой си го поддържаш, пък после се сещаш, пък той се сети за теб, но социал медията е супер, защото всички са там и просто го, има къде да го намериш този човек, особено ако сте си говорили в конкретна мрежа. Тая година, т.е. 2022 всъщност, края си създадох един файл с бизнеси, които апроучвам за първи път или вече съм апроучнал. За първ път създадох такъв файл екселски и там си почнах да си вода статистика на студени лидове или не толкова студени, ами по-топли. Няма особен успех, освен комуникация с няколко бизнеса, създадена сделка, заключена сделка няма. Така че в крайна сметка поддържането и комуникацията, другото, което правя понякога, ако някой стар клиент, скоро не съм го чувал, пък мисля, че мога да му реша проблем, нали, не само да му продам нещо, просто му пиша директно ако имам предложение, директно му го стрелям, не му губя времето, не го питам как е. Единството, което правя понякога, е ако сме свършили нещо, което е било ongoing project някакъв няколко месеца или еднократен проект, например едно видео, е след определен период от време да го питам този човек, абе, доволен ли си сега, като минаха 3 месеца или 6 или година от тая работа, дето свършихме, и дай ми фидбек, защото ми е много важно да си подобри услугата. Разбира се, да. Да. А ти как подхождаш и всъщност твой процес на работа, доколкото разбирам, ти работиш дългосрочно с твоите клиенти и то, ако искат да имат комуникационен менеджмент качествен, те трябва да се доверят дългосрочно. Ти как процедираш? Имаш ли, какви са тези срещи, които правиш? Искаш ли да споделиш малко повече за процеса си? Да, разбира се, основно в сферата на продажбите, макар че за мен продажби е дори да продадем комуникационна услуга и да сме имидж мейкър или коуч или каквото и да е, това е вид продажба, нали, на услуга. Въпросът е, тъй като на мен 75% от времето ми е в сферата на това човека да има допълнителна здравна защита, допълнителна финансова защита. Нали, това е основно. Основно също B2C към крайен клиент. Другите 25% са много селективно избирам с кого да работя в сферата на комуникациите. Основното, Христо, си мисля, докато и ти говориш, е да поддържаме необходимостта у клиента от нас. Тоест, във всеки един момент, буквално дори във всеки един ден, клиента да знае, че той има нужда от нашата услуга. Защо? Да. Някои комуникационни услуги са много измерими. Нали? Знам, че това е важно, измерването, нали, да бъде измерено, но има много услуги, които дори нали, предните ти гости за спестявания, за късни години и така. Клиента това сега не може да го пипне. Така е. То не само, че не го пипа, ами той даже и дава едни пари. За едни ситуации, абсолютно, които в някои случаи се молим никога да не ни се налагат,
но има, нали, едни ситуации, в които даже му казваме, човек, ще изчакаш тук сега, защото 15-20 години, нали, дали ще инвестираш в злато, дали ще инвестираш, нали, в живото застраховане, трябва да изчакаме. И да. Дори ако щеш за имидж мейкинга, там пък има и едни други фактори. Клиента е излезнал, отишъл е на, в петък вечер да пие ракия с приятели и те са му казали, ама ти знаеш ли, че всъщност тук едни публикации на Фейсбук, дето ти ги е сложила твоята пиарка, те не са окей. И ти трябва да оборваш мнението на хората. И в момента, в който клиента разклати усещане, че ти си неговия човек, независимо да. От тези услуги, които изброих, той може вече да не ти е клиент. Дали? И тази, това е предизвикателството, да му поддържаш. Дали, това не е, той ще е всеки ден гладен, ще иска да иде да си купи хляб, ще иска. Дали, тук. Много е тънка линията. Много и това е тънка според линията. Мен е комуникация. Дали, за това, това, което ме попита, да, за периодични срещи. Да. Дали ще бъде онлайн, в крайен случай едно по-дълго телефонно обаждане или на живо най-добре, хубаво е ние да обгрижваме и да срещаме нашите клиенти, да го видим този човек, какво му се е случило през годината или, нали, в дадения период от време, защото хората са променливи. Въпреки че казват, че човек не се мини, има обстоятелства в нашия живот, които ни карат да взимаме различни решения. Интересни неща. Казваш си особено за това с излезено да пие и някой му казва, бе, това не е окей. Това се случва постоянно, когато правиш работа, която е публично видима. И особено понякога, за съжаление, то тип коментари са от хора непрофесионалисти, хора недоброжелатели също така. Но бизнес или не, хората сме хора и се влияем от мнението на други хора. Но кое е нещата? Не можеш да игнорираш мнението, нали? Или да. Женати, или, нали? Т.е. те може да не са професионалисти. Абсурд. Но те са носители на... Тук мисля, че имаш и някаква терминология. Те са изключително... човек има доверие на тези хора. Нали? Да. Независимо да. От тяхната професионална ангажираност и цени тяхното мнение. Абсолютно. Неизбежно. Интересно е много. Неизбежно обаче, нали, ти си вече 8 години май някъде, доколкото разбирам, нали, свободен. 7-8, да. Да. Неизбежно минала си през възходи, имала сигурност периоди, в които си била зверски натоварена, клиенти, възможности, сигурности, по-сухи периоди, така да се каже. Говорихме си, че неизбежно един човек, който има амбиция и да се развива и прави такава услуга, ти си осъзнава, че твоите клиенти имат нужда от, така да се каже, комплиментарни някакви такива услуги на твоята, нали? Имат нужда от комуникация, имат HR човек, който прави малко маркетинг, ти можеш да им правиш комуникация, можеш да им пишеш нюзлетър, можеш да им правиш Facebook, Instagram, те после ще имат нужда от реклами в Google, после ще имат нужда от фотограф, бла-бла-бла, и ти осъзнаваш в един момент, че ти можеш да си създадеш екип и да направиш агенция. Ти каза, че, нали, си имала период, в който си стигнала до този избор, да се чудиш и си решила, че ще се фокусираш на това да работиш сама и над едно нещо. Защо ти реши да не гронеш до агенция и защо, плюсове и минуси, така да кажем, от твоята гледна точка и опит? Това с изборите, и че спомена въобще думата избор и периодите, които, в които ние всички попадаме, всичко е въпрос на наш личен избор. Нали? Това, да. Това е първото, което съм стигнала до извода, че дали ще сме натоварени, дали няма да сме натоварени, с какво ще се занимаваме, никой не ни е виновен за нищо, нали? Ние си правим изборите. Всъщност съм имала два пъти
така, намерение да изграждам екип, един път в сферата на продажбите, един път в сферата на пиар и маркетинг. Просто не е било момента тогава, може би ще бъде в една следваща декада, нали, защото и аз така приключвам скоро една декада. Така че важно е човек да... Премерила съм си силите, така, и другото, което е качеството на услуга. За мен е много важно да предоставя максимално добро качество. Може би не съм имала смелост, защото да, съм такъв тип, нали... Тук за Зоди няма да говорим, аз Ванеса да запали по нея, между другото ние с нея сме една Зодия и може би и заради това, да, Ванеса е много, много интересна, но може би и от характер, просто не ми е, не са ми стигнали тогава силите, имало е хора, които са ме демотивирали и съм си останала one man show. Което за момента е напълно окей. Също така предпочитам да бъда по-канализирана и да редуцирам, нали, ето както ти казах, аз социал медиа, нали, не правя поддръжка на Фейсбук и така нататък. Има си хора за това. Просто предпочитам да бъда по-обрана, за да мога да съм на максимално качество и клиента да е доволен, защото това е основната цел. Ако клиента е доволен, примерно той може да е недоволен, ако аз съм изтощена, защото аз знам, че аз мога да работя, нали, аз вече не съм на 20-21 години, нали, имам някакъв обем, който мога да поема. И ако съм изнервена и така, край. Значи, по-добре, да. Връбче да имам в ръката. Чакай, това е някаква поговорка ли? Да имаш връбче в ръката? Да, мисля, да, сега ми идва. Мисля, че е немска поговорка. По-добре връбче в ръката, отколкото орел в небесата. А, окей, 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 да. Да, така е. Може би така. Да. Някаква сигурност. Да, в крайна сметка си права, че това може би е един личен избор. И ние трябва да бъдем водени от стойността, която даваме на клиентите си. И аз те питам, защото и аз за себе си лично изпадам в тази дилема на моменти много сериозно. Взимам някакви решения, после спрямо ги променям. Така, просто вървя в две направления в момента и се чуда, но просто те се допълват перфектно при мен, защото създаването на съдържание, което правя, и неговата дистрибуция после в социалните мрежи са много важни да работят заедно. И понякога работата, която ще свърша като създаване на това съдържание, много често клиента въобще не я дистрибутира добре. И аз знам, че половината ми работа е заминала, защото той не е свършил неговата. И затова му предлагам да направим и това, защото знам, че му помогна много повече. Разбира се, не върша всичко напълно сам, но пък идва и другото предизвикателство с хората, с които работиш. Anyway, това е да. В тази връзка само друго, което ми хрумва, защото когато споделих на максимум двама човека, че ще участвам в твоя подкаст и единия ме питаше, нали, ма добре, той за какво го прави този подкаст? Ама какво е това? Нали, естествено и мен ме пита, що ще участвам, но той защо го прави? Какво? Всъщност това, което сега каза, те са навързани нещата и заради последна немска поговорка, всъщност, че пиара и маркетинга е това да правиш добро и да разказваш за него. Защото това е твоята сцена. Ти разказваш за това какво правиш. Нали? Все пак имаш трибуна. Да. Аз гледам да не говоря толкова много за себе си в този подкаст. Дори по едно време пък прекалявах и се осъждах, ако кажа нещо за себе си, защото нали каня някой, искам да си говорим, той да сподели. Но в крайна сметка да, няма лошо. Дори съм изпадал в такъв казус с клиент, който направи добро и аз съм помогнах да го разкажем това нещо, тъй като имах оръжията си под ръка, микрофон и камери и моето умение да разказвам истории за социалните мрежи. Съответно това видео там гръмна
И после дойде журналист PR, който каже, ама не се прави така и аз трябва да споря с клиента и да си говорим добре ли направихме или не. Но както и да е, това са казуси, които нямаше нужда да ги споделям. Ние се разбрахме и всичките там страни и стана много красиво и ведро и приятно и пръх розови облачета. Но знаеш ли, то е много интересно с маркетинга. Аз го правя този подкаст, между другото, като твой познат гледа. Поради няколко причини. Едната е, че много обичам да се развивам себе си и да помагам на хората около мен да го правят. Доставяме някакво удоволствие. Другата, че самия процес е прекрасен. Тя гостенката ми предната, която записахме в студио, още не е излезнал, ма пита като дойде и с го правя. И като се тръгна, каза, вече знам, що го правиш. Просто е толкова яко с някой човек, с който споделяте някакви сходни виждания, имате различен опит, да си споделите, да, как така, да вайбнете и да обмените някаква стойност, която тази стойност после не само за вас двамата, ами по този начин тя се разпределя и до други хора. И един друг български подкастър, нали, казва, че за него подкаста е изкуство, ако го правиш както трябва. Далеч съм от мисълта, че съм много добър подкастър, но съм с амбицията този подкаст да стане най-стойностния в България. И обичам да правя изкуство някакво. Ей, тук отзад имам фотографии мои, да ръбъра. Не съм най-добрия, обаче просто ме кефи да изразявам себе си и да се конектвам с други хора. Това е красотата на този живот. И правиш това, което този час или час и половина е едно приятно прекарано време. Това не е ли важно? Да. Живота е кратък и е много важно да го живеем добре. Да. Защото страданието е неизбежно, така или иначе, но пък в другото време е хубаво да правим някакви неща, които ни зареждат и ни харесват. Аз тази седмица записвам 3 епизода, нали? И за всеки от тях се вълнувам супер много и в моментите, в които ги правя, нищо друго няма значение и е прекрасно. Браво. Така че да, радвам се, че се включи да разкажеш твоето виждане и споделяш така инсайт от твоя процес. Много се радвам всъщност, когато после някой пише и каже, че госта му харесал информацията, която е получил, му е ценна. Така че убеден съм, че ще имам такъв фидбек от този епизод. Силно се надявам, защото аз това си и пак си повторих сутринта. Важно е да има едни послания, които да се предадат. Нали? Естествено, да. Ние не сме тук да си говорим просто някакви неща. Да има послания за слушателите и да, всеки да научи. Аз от всички твои епизоди просто нещо съм научила. Изключително харесвам. И това е първия български подкаст, който аз слушам редовно. О, вау! Много се радвам. И така, че и аз се радвам. Страхотно, много ти благодаря. И тук сега сме се такова ли си говорили колко сме готини, но неизбежно в тия епизоди, когато дойде някой човек с международен опит така, макар че вече са много хората в България, които са живели в чужбина, но примерно предния ми гост, епизода с нея още не е излезла, една дама, тя живява в Дания и ми сподели, нали, се върна в България и се развива тук. Аз се питах, нали, ти не искаш ли да останеш там да работиш, защото тя е по-силно развила някаква кариера в продажби там. Та въпросът ми към теб ще е същия. Ти не искаш ли да останеш малко в Германия, както се казва, на хубавото, на уреденото, да правиш там консултации в евро и въобще да не се занимаваш тук с да образуваш хората и с простоти. Да. И да си троша нервите, нали, да. Да. Ами аз останах там. То не е малко. 6 години в Италия също. Една година съм живяла. Да. Реално чужбина и въобще всеки опит извън нашата среда на комфорт е хубаво нещо, нали, да. За мен. Свързано е с много изпитания, с много стрес, защото тук говорим и за едни други времена, реално преди точно 20 години аз заминах за Германия. Wow. Сериозна школа в личен и в професионален план.
В никакъв случай, нали, аз мисля, че това си го бях решила и целия този час аз не съм дала съвети, нали, защото казах, аз няма да съм като една, нали, така-така, нали, със съвети. Но тук ще си позволя нещо да споделя, че или поне мое лично мнение, или пак да не е съвет, но не одобрявам, да, не съветвам, когато хората са учили в чужбина, завършили там, работили са там малко или много, това нещо да се отразява тук негативно. Какво имам предвид, нали? Имаме адаптация, т.е. едно е, един е живота в чужбина, тук е другия живот. И ако ние сме решили, че искаме да бъдем успешни и полезни в България, не е окей ние да критикуваме реалността тук. Защото това го има често срещано, така съм го виждала. Пак избор. Христо, тогава е било избор. Аз имах работа там, дойдох си за малко, но всъщност тук пък имаше винаги работа. Аз не съм спирала да работя тези години в България и просто избор е било за този етап от живота, защото всичко е много динамично и променящо. Да. Да, т.е. това не значи, че ще останеш още 20 години в България. Надявам се да остана, между другото това е моята мечта, а това като каза, нали, да консултираш, значи мисля, че ако трябва да сме напълно реални, няма как един чужденец в Германия на 33 години, например, да не кажа, нали, и по-млад, да стане фриланс и да може да живее от това. Това, нали, не е реалистично и да е чужденец. Нали? Така, аз никога не съм имала проблем с това, че съм българка. Да, говоря напълно гладко немски, но лукса, в който ние се намираме, дори и ти, и аз, и повечето от нашите слушатели, в който се намираме в момента в България, е много голям. В момента в Германия не е никак нали, точно на хубавото и уреденото. Не, нещата там се променят. Ти поддържаш ли контакти с приятели и с хора, с които си работила преди в Германия в момента активно? Активно не, но с няколко човека да. Особено университета ми, в LinkedIn ги следя. Те са изключително активни, пък те поддържат контакт с абсолвентите. Университет Лайпциг, той е един от най-старите в Европа. И имат много добър отдел за поддръжка точно с абсолвенти. И ми харесва да поддържам контакт, но по-рядко. Защото, нали, пак се връщаме на това, че живота ни е сега, нали, тук, където сме, дори не в държавата, а в квартал и в града. Айде, в града. Нали, това е нашата среда. Да, така е. А какво се е променило там, нали, сега, особено след и по време на COVID, и кое го прави не толкова вече, не тая идилия, в която някои хора все още имат главата си за Западна Европа и най-вече Германия? Ами аз може би не съм най-подходящия човек да отговоря. Имаше гости ти, включително и Даниел, наскоро каза, че е пътувал там. Нали? Той си е много по-запознати, но това, което следа и от медии, там, например, кризата в сферата на енергетиката е много по-голяма, отколкото, нали, така е. И газовия проблем. Инфлацията е огромна и се отразява, т.е. дупката, нали, нишата, как да се израза, нали, между много богати и много бедни, става много голяма. Да. Също се обостря отношението към чужденци. Нали, но обостря аз, се. Да, аз вярвам, че ако аз бях останала там, нали, в смисъл всичко щеше да е чудесно. Просто тук България и Пловдив. Аз се върнах заради Пловдив, между другото. Аз ако не бях от Пловдив... Ти си от Пловдив, нали? Да. Родом. Да. Пловдивчани са най-големите
патриоти така на ниво град в България. Всички се обичат града и го боготворят. Има нещо такова, да. Такива са моите наблюдения. Просто. Има нещо такова. Тоест ти се върнала заради Пловдив, майна. Да, аз просто това си мисля, че аз ако не бях от Пловдив, най-вероятно нямаше да се върна. Щеше да си в Лайпциг. Но ето ти казваш, избрала си поради някакви причини да се върнеш тук, направила си този избор, ако си беше останала там, щеше да всичко да е супер. Това не е ли в крайна сметка твоя майндсет, нали? Където и да съм, аз ще го направя супер, така ми звучи. От нас зависи, само да сме здрави и да имаме желание да правим неща. Опера. Да. Работа. Опера. Да. Да, ще го помисля това за главето, че е много далечно такова, но сигурност е много, много харесва ми символиката. Хората ще решат, че ще пея, защото тук даже се сещам, когато след операта работих в една районна администрация на Пловдив и районния кмет го бяха питали, ама тя идва от операта, пиарката, нали, от операта. И той казва... Еми да, ама не пее в офиса, не знам, не пее. Ами, но пък работиш. Добре, трябваше да питам за сравнението Германия и България, нямаше начин. Минала си през Италия, аз миналата година бях за втори път в Италия и планирам скоро пак да я посетя, много ми харесва. Там не целият излога да останеш там за слънце, море и лек живот и всичко. Ти в кой град си била там? Най-много в Торино. Там да. Правих стаж в една общинска структура. Създадах приятелства. Поддържам все още контакт с тях. Италия е много близка до нашия менталитет, наистина. Да. И... Аз я харесвам, но аз вече бях взела решение, че ще си дойда дори за година, нали, до Пловдив. Да, просто решение, нали, човек като реши нещо, или поне аз съм така на моменти, даже малко, може би, прекалено и над, като реша нещо и то е решен. Край. Това е. Това ще да е от зодията, сигурно. Възме. Тоест, ти си била в административна така публична структура в италианска община? Не се води общинска структура. Значи това е местната структура, която се занимава с спорт. Организира различни спортни инициативи за деца. И всъщност много бяха активни в европейски проекти. Аз работих да. Проводач, да, с България работиха, с Румъния, с Германия. Ти си била, твоята задача там била да превеждаш? Точно така, да. Ето покрай преводачеството се докоснало до толкова много различна информация и проекти, че предполагам... Да, работа с хора. Интересно, да, интересно. Просто исках да питам какви са ти впечатленията там, в тия процеси, нали, ако това е административна структура, тромаво ли е, как да кажа, тегаво ли е, бавно ли е, случват ли се неща? Ами, то е много пак индивидуално, Христо. Нали, аз нямам общ поглед. Първо зависи от... Всяко това е като едно семейство. В едно семейство са така, процесите в друго са така. Тук хората и въобще на Запад много... Аз съм работила и по други проекти с европейско финансиране. Запад визирам дори една Сърбия, една Словения. Много кандидатстват за европейски проекти в различни сфери и ползват европейски средства. И там заплатите не са високи, говоря за Италия, нали, моята приятелка, именно тя беше на 4 часа, но с тези проекти те се умяват да работят добре и са активни, нали, просто са активни. Просто са активни и ги усвояват средствата наистина в крайна сметка, да. Може би, не знам. Да. Да, защото... Тук има така при нас негатива, нали,
тия средства за какво точно се ползват и корупцията и така нататък. Но Италия също се слави до някъде с корупция и прочие. Присъства на контрол от Брюксел в един от... защото аз бях две седмици по единия проект. Дойде господин от Брюксел, за да контролира точно средствата в каква посока се ползват. Добре, беше ми интересно просто така да минем над него, обикновено така малко... Върнаме, да. Да, конкретиката от първата част на подкаста ли размихме, но това също е интересен, този свободен разговор. Аз искам, може би, да ти задам още два въпроса. Единия е, като човек, който консултира хората, ти каза преди малко 75% в момента от клиенти работа, са ти... личен, финансов, спестовен, здравен менеджмент, нали така? Да, да. Какво представлява това и какво си мислиш, че хората пропускат да правят, така да кажа, индивидите, хората, които имат постоянна работа, хората, които имат малък бизнес, хората, които са на свободна професия? Кое убеждение, кое е нещото, което ги спира да се погрижат малко повече дългосрочно за финансите и здравето си. Защото ти каза, ти даваш сега едни пари, па после не я ги вземеш, но скоро няма да ги видиш. Да. Много, много хубаво формулирам въпрос. Първо, защото ти каза различни видове хора. В смисъл, има значение. Да, има, да. Човека е семейен, на каква възраст е, дали е фриланс, дали е на трудов договор и така нататък, и така нататък. Това е единия фактор. Тук стигаме, нали, до точно анализа на потребности, който правя със всеки клиент. И да. Какво ги спира? Да, това е, да. Защото, нали, много въпроси могат тук да се зададат в този контекст. Да. Не бих казала на първо място, но просто го казвам като първо. Имаме суеверие. Да. Защото някои хора си мислят, че примерно ако имат застраховка живот, нали, си я сключат, може да им се случи нещо. Нали? Предизвикват съдбата да им се счупи крака, примерно. Например. Така. Да, интересно. Интересно, да. Семейния съвет. Тази тема, нали, аз си избрах да работя с физически лица, защото нямам борд на директори. Нали, влизайки в една фирма, по някой път имаме 4 човека, които трябва да вземат решение. Дали... Да, това е ужасно. Така. Тук си казах, викам, хубаво, един е. Да, обаче имаме, нали, съпруга, нормално, семейни бюджети. Освен това в България често хората... наистина, примерно да кажем, единия е финансов стълб, макар че все по-рядко става, разбира се, но трябва да се допита, нали, до финансовия стълб. Тоест, мнение. Имаме какво го спирам и другия на мнение, че това е тъпотия. Да. Цитирам пример, що ще ги даваш сега тея пари тук за застраховка живот, дай да идем на Банско на ски. Релевантно е. Казвам, че от жив, това е реално смисъл, чувал, го казвам, жената на съпруга си. Или що сега ще заделям 100 лева на месец, нали, по-добре е да си купа нови дънки. Нали, да. Тоест, липса на информация. Нали, това е нещо, което всъщност исках да наблегна. Важно е човек да получи информация, що е то. Нали, какво представлява тази услуга, която той си купува. Какво представлява това някой друг да поеме риска над него? Че ако нещо се случи с него, няма нужда да звъни на приятели да му събират пари, а има договор с, нали, сериозен гръб, с сериозна компания, която щом е подписан договор, нали, ще ги даде тези 300 000 евро, например. Да. Какво ги спира? Друго ги спира отлагане на решение. Значи не знам, аз почвам да си мисля, че по някой път, нали, в Пловдив го имаме това еляшкото и наистина маняната. Има го. Да. Нали,
решението просто сега не ми са мисли. Не ми са мисли в момента за това. Не казвам, това е голям фактор, не казвам финансово, защото тези неща са изключително, нали, на фона на всички разходи, които правим на ежедневна база. Почти никога няма вариант, в който клиента да каже, еми, нямам пари. Почти много рядко е. Така ли? Аз мислех, че това ще кажеш, че хората се притесняват, че нямат пари. Не. Липса на информация, това бих казала е на първо място, защото много малко хора изобщо знаят или въобще са се замислили, че те трябва да заделят нещо, да инвестират за късни години, независимо, нали, пак казвам, в какво. В момента имаме много варианти на пазара. Така че моята задача е да разговарям, нали, с човека, да му раздвижа съзнанието в тази посока. Да. По някой път става клиент след 3 дни, по някой път след 3 години. Този цикъл на от първи комуникация до заключване и изключване на сделка, така да се каже, имаш предвид. Да. Да. Може години спокойно, може да отнеме даже, нали, имам колеги, които и след 10 години, нали, може някой да се появи. Напред-назад, говорите си, после пак, тъкмо да се реши да направите нещо, някакъв план, па после се появи пак и така. Ми не, обикновено не се появява, значи това не е само в България, нали, това е в целия свят, че клиента рядко поема инициатива за такива защити, нали, защото ти задавал ли си въпроса за себе си, кога е най-добре аз да започна да спестявам за късни години, да инвестирам или да заделям средства, всеки го нарича. Кога е най-подходящия момент? В смисъл сега е януари или примерно е по-подходящо от август да почна? Нали? Тоест нямаме зор. Нямаме зор. Така е. Аз съм си го задавал този въпрос. За мен отговора е вчера, така да се каже. Но аз работих и в такава компания, нали, която продава злато, и то пак идеята е подобна. Точно. Докато бях там малко, дори макар и с 10 години по-млад, повече мислих сякаш за това, пък после влезнах в други сфери. Пък като бях в рекламна агенция, не говорим. Там е толкова консуматорско всичко, че не е истина. Добре де, но ето един друг objection аз тук малко. Първо, хората могат да се свържат с теб на тази тема най-лесно на сайта ти deseva.com. Страхотен ти е сайта, но добре подреден. Да, има твоите контакти. Но как да са сигурни, че ако ти им помогнеш сега с някакви посредничи за страховки, па съвети, па после ти да не изчезнеш някъде и той да не може да си получи парите, или пък ако иска да промени нещо, ти да решиш да не работиш тази работа повече. Има ли такъв риск? За мен за Италия. Разбира се, да, защото аз пак казвам, аз съм избрала да бъда консултант, нали, аз не съм застраховател, това е важно, че аз не взимам решение хората да ги застраховам, аз не съм човек, който ще вземе това решение, има други ни хора. Мога да дам съвет и насока и план. В компанията е достатъчно голяма, в нея има хора, които със сигурност при нас консултирането е индивидуално, т.е. всеки един клиент, ако аз реша да замина за Италия, ако замина за Италия, ще е Южна Италия най-вероятно, ще има кой да се погрижи за тях. Със сигурност това е. А ти като консултант на свободна практика, как процедираш? Имаш си твой хонорар, който взимаш, той е комисионна ли е, или имаш някаква ценоразпис, или как процедираш? Комисионна, точно така, да. Значи това се определя от компанията, с която, нали, аз съм избрала да работя. Това е, т.е. се решава от компанията. А иначе ценоразписа си е мой, когато правя консултации по други теми. Там е вече на проект, на час, на ден, нали, различно аз си определям. Или индивидуално с всеки клиент. Добре, супер. Ето тук поощрявам всеки, който иска да получи повече информация, да се свърже с теб. Ще има линкове, ще има описание и така нататък.
Нали, ако мога да генерирам добре, или добре. Разбира се, ако някой прояви самоинициатива, разбира се, това би било изненада за мен, защото тук пък ще кажа, че нали, по темата точно финансово застрахователно консултиране през сайта ми никой никога не се е свързал. А т.е. през сайта идват за други теми? Да, за други теми. Нали, просто защото е нормално, пак казвам, не само тук при нас в България, хората сами трудно поемат инициатива да получат такава информация. Да тоест, получат информация. Основно ти я проучваш хората и им предлагаш твоята услуга, когато става въпрос за този пакет. Информационна услуга и то. Нали, аз съм човека, който дава информация. Това е. Да, това е ти не си застраховател. Защото нямаме, нали, ние нямаме на сайта, това не може да се получи, просто е малко като точно при психолог, при адвокат трябва да седнеш да говориш, нали, с човека, за да му обясниш за какво става дума. За мен това е готино, защото ти, нали, си човек, който работи с конкретна компания, да, ти мога да ги насочиш на там, в крайна сметка те могат да изберат друга или там точно да се мога разберете. Да, аз съм помагала да изберат дори и друга, просто да направят нещо. В такъв случай, де си стигнахме до последния въпрос, който аз ще ти задам, то е какво за теб значи креативен живот? Защото този подкаст така се казва и аз от известно време го задавам на всичките си гости като последен. Креативен живот. Креативен живот. А ти водиш ли креативен живот? О, да. Добре. Креативен живот си мисля, че и поне така си го представям. Първо си го представям като нещо хубаво. Това е положително нещо. Да, окей. Така. Креативен живот е живот, който ние самите, всеки един човек така е изградил, че да го редуцира, да изчисти от всичко излишно и само да има хубави и градивни неща в този му живот. Вернес. Но е по-минималистичен, аз така си го представям, не е претруфен. Не е претруфен, нещо като, нали, така един хубав обран десерт. Аз последно време съм на вълна готвене. Така че един много изчистен и минималистичен, да няма излишества, Христо. Това за мен е и да се умее човек да разбере какво е излишно в неговия живот. Това мисля, че е най-трудното. Много добре казано. Харесва ми този поглед. Много интересен. Човек, нали, спрямо всичките отговори на гостите и спрямо твоя, дали вода креативен живот, би бил отговора различен, може би. Но се опитваме за това. Съм украсил така. Много ми хареса твой отговор. Ще се събера накрая. Той точно Даниел Василев ми го препоръча този въпрос да го задавам на всички. И ще събера си, напиша книга накрая. Естествено, аз без книга, нали, в крайна сметка, не мога да бъда интернет подкастър. Шегувам се. Кажи за тогава, то последен въпрос, ама в предния епизод гостенката ми каза, че има една или три книги, които си е променили живота. Тотално. Има ли книга, която си прочела и мога да кажеш, че ти е променила живота? Може и да няма. Може да кажеш не. Със сигурност всяка книга променя човека. И тук също бих казала, нали, че е в положителна посока промяната. Но да ме е променила не за трайно, защото трайната промяна според мен става с натрупване. Т.е. аз трябва примерно да я чета тая книга всеки месец, нали, за да не е трайна промяна, нали, тя ме е променила, взела съм някакви неща от нея. Например, една от тези книги е книгата Factfulness.
Factfulness. Попадал съм на нея. Factfulness. Аз и на моя сега автора ще го кажа на... Ето го. Ресърчност. Да. 10 reasons why we are wrong about the world. Да. Окей, okay, това е Ханс Роуслинг и Ола Роуслинг и Ана Роуслинг Рънлунд или нещо такова. Да. Яко. И другата... А тази за какво е? Другата се казва Simplicity. Значи, Factfulness е за това... На моя сайт съм сложила цитат от тази книга. За това как човек се тревожи излишно за неща, които не са наистина важни за неговия живот и му пречат да води креативен живот, т.е. товарат му живота. И другото е за фактите, нали, че е необходимо, освен емоцията, ние да ползваме факти, на които да стъпваме в живота и при вземането на избори на решения. Също поредица от биографии, последно четах на Едит Пиаф биографията, която също така ли? Ме впечатли. Много интересно. Да. Едит Пиаф е една известна френска певица. Точно така. Нали така? Да, от началото нейната... на миналия век. Mm-hmm. С, може би най-известна с тази песен La Vie en Rose. Едва ли го произнасям правилно на френски, но... Е много яка песен. И също другата и много известна е Не съжалявам за нищо. Да, тя стана много тренди в Instagram Reels, тази песен, между другото. Така ли? Добре. Ето едно нещо, което социалните мрежи по някакъв начин спомогнаха, но повечето млади хора, съм убеден, включително и аз, че не осъзнават, че всъщност тия звуци, които в момента стават тренди по някакъв начин в алгоритмите, защото някой е решил да направи клипче и после още някой е направил да, решил да направи клипче. Са някакви брутални класики от там 50-те, 60-те и така нататък. 90-те, 80-те също на Аба една песен много стана популярна. Беден съм, че 70% от хората, които ползват аудиото, нямат представа кое е тази песен и така. Лирическо отклонение. Да, Едит Пиаф, биографията на Едит Пиаф. Да, и също на, примерно, като автор Ервин Шоу. Ервин Шоу, той беше американски автор, да, нали така? Да. Те с Хемингуей горе-долу по едно и също време са живяли, но Ервин Шоу... Той беше автора на Богат беден, нали така? Да, Богат беден. Хляб по водите. Хляб по водите. Да, намерих я в една моя лятна почивка в Созопол. Там има такива магазини хора за стари книги. Сигурно. Да. И оттам я бях взела. На всички книги... Всяка книга променя човек. Това, което каза, че ти може би трябва да я препрочиташ всеки месец, едва ли не, за да ти промени наистина живота, е нещо, което ми хареса, което каза. Наистина. Аз също скоро почнах Богат беден Ервин Шоу, аз паралелно чета още една и още една друга вчера почнах и не чета толкова много, ама ги почвам. Нещо, което преди не правих, само да ги почвам. Ами супер, много ти благодаря, много готини отговори. Кой ти е любимия десерт и защо си на тема готвене? Защото готвенето е изкуство. Да. Аз имам необходимост всеки ден да правя някакво изкуство. Първо, че храната и качеството на храната е от значение за мен. Да. В последно време в Пловдив ми е трудно да намеря такива места, където да се храня качествено. И си ги приготвям нещата. За мен, за семейството ми. Любим десерт... нямам. Различно е на вкусове, но желателно е да има нещо шоколадово в него, за да ми е хареса. Да, интересно. Знаеш ли, скоро чух точно в TikTok някакъв, може би някакво гуру беше, не знам, ама каза следното. Ходенето на ресторант е ентертейнмент. Ако искаш качествена храна да едеш, ще си направиш приготвена вкъщи от теб храна,
ако искаш нутриенти, ако искаш, нали, да си нахраняш тялото хубаво. А ако искаш ентертеймент, да, той може да бъде вкусен и много добър екстаз на вкусове да получи, така нататък. Но ти отиваш на ресторант, там се социализираш, говориш с други хора, храната е социална друга. Ако обаче нямаш, имаш много дългове, нямаш финансова сигурност, не знам си какво, няма ходиш на ресторант, ще готвиш у вас. И хем ще получиш хубава храна, хем ще спестиш. Ти какво мислиш като консултант по тази тема? Със сигурност, да, и от финансова гледна точка, но все пак, да кажем, нали, не е идеята човек да се лиши от удоволствията в живота си, за да, да спестява, за да спестява за късни години, нали, за пенсия. Това, аз съм много далеч от тази мисъл. Но ако си струва ресторанта, да, нека да ги дадем тези пари. Ако не си струва, обаче и не ни мързи, защото готвенето си е... То това е основното. Да. Да. Наистина е незаменимо домашната храна, да. Наистина, да не ни мързи е фактор. Да, и да се струва, че много малко места се струват, не знам. Примерно, като бях в Италия, там всяко второ място се струваше. Тук не стига, че са оверпрайс на тия ми, продуктите са некачествени и така нататък. Не, че съм бил на кой знае какви места, но това ми е наблюдението масово. А и тя, и публиката не е много... Знаеш ли, сега сетих за една книга? Тука съм. Това ще го изрежа, този шум. Е, тая книга, преди много години я бях паднал на нея, съм я препрочитал. Казва се най-богатият човек в Вавилон. Чела ли си я? Не, но ще я потърся с удоволствие. Щях да питам дали имаш наблюдения над нея. Аз съм я чел. Те са притчи за един богат човек в Вавилон. Вавилон е един от най-богатите търговски градове. Даже съм сложил някакво доларче вътре. Много хубави финансови съвети, които не всичките следвам, искам да кажа. За съжаление, защото от това да получиш качествено знание до това да приложиш качественото знание, може би има една огромна бездна, която трябва да прескочим. Ти какво мислиш по въпроса? Абсолютно така е. Съгласна съм. Всичко пак е въпрос на усилия и на работа, за да стигнем до качествените неща. Така обобщено. За да прескочим бездната. Добре. Мисля, че тези думи са много готини за финал. За да прескочим бездната, трябва да положим усилия и работа и да стигнем до качествените неща, които ще ни даде креативния живот, докато сме живи и здрави. Вуаля! Деси, супер много ти благодаря, че отдели време. Надявам се, че този подкаст стана добър за нашите слушатели. На мен ми беше изключително приятно. Благодаря ти, че отдели време от деня си и от натоварения си график за този разговор. И още повече, нали, че се обърнала внимание цялостно на нещата, които правя в този канал. Благодаря ти, Христо, също за времето, за търпението. И за мен беше удоволствие. Надявам се и слушателите няма да им е скучно. И аз се надявам. Благодарим им и на тях.